Искате още? Ние искаме още! Отвъд оградата продължава утре в 19.35. Време е за приключения с Фин и Джейк. Остани с нас. Следва Време за приключения. По-късно, Чичо Дядко отново се е заел да помага на приятелите си, както той си знае. Look, everyone! Here they come! Добре дошли в Бумеранг! Дома на любимите ви рисувани герои, които живеят за да ви разкриват! Не пропускайте любимите си герои! Само по Бумеранг!